Правиме го, за да върнем Новера. Заделили сме пари, за да спонсорираме. Има обещани. Нещата трябва да се казват с истинските им имена. Кои са камионите, гледам, пише на кризисния щаб Новера и Волк и Дик. Не би ли е неудобно сега? Би трябвало да ви е неудобно да почвате от църквите. Най-вече от църквите. Трябва да ви е неудобно да почвате от църквите. На 42 години съм и 30 години, малко по-малко от 30 години от моя живот минаха в забрана от вас да посещаваме тези места. Ние сме приготвили декларация, но това, което искам да кажа е, че така палячощина и така глупост, така демонстрация на сила в един такъв изключително труден момент за целия свят е просто нелеп. И съм сигурен, че това ще ви изиграе изключително лоша шега. Сигурен съм, че всички хора в София и в България ще проумеят това. И вие си подливате вода в момента жестоко. Ако правителството имаше пари, защо не ги даде на общината, за да поеме общината функциите? Защо не платиха за балите? Нема функциите на общината. Комунизма се завръща в последните ви минути по такъв нелеп начин, че ме е срам. По-нагло управление от това не е имало. Не съм си представил, че това може да се случи. Това е много лош театър от много лоши артисти. Здравите сили се опитват да овладеят София. Друго само за секунда да си спомня, защо точно от църквите започвате? Може би опит да си измиете гузната съвест за това, че години наред не разрешавахте на великанските празници младите хора да посещават църквите. Не се едва ли ще можете да измиете съвестта си. Но във всеки случай направете поне едно нещо разумно. Не връщайте Волк отново на софиянци. Защото ако тази вечер с новите си камиони те са дошли тук да почистят тези две църкви, във всеки случай следващите седмици едва ли ще чистят София. Много ви моля, питайте Станишев сега, като дойде днес, спрели нови пари по програмите за земеделие. Питайте го какво ще ви отговори и как ще коментира. Това ли е криза? Там трябва да назначи кризисен щаб. Искам да ви прочита декларацията на общинските съветници от ГЕРБ, ДСБ и СДС. Заставаме твърдо зад решението на Столичен общински съвет за изгонване на мафията от София. Няма да допуснем връщането на фирми, рекетирали града и източвали финансовите ресурси на София. Няма да допуснем проваленото правителство да злоупотребява с властта и законите в вреда на столичани. Ще защитим с всички средства демократичното устройство на страната и европейските принципи на местно самоуправление. Заявяваме най-категорично, че няма да позволим нито един лев от общинския бюджет да отиде за захранване на фирмите на БСП и ДПС. Предупреждаваме всички лица от правителството на Сергей Станишев, че ще потърсим лична отговорност от злоупотребилите с Конституцията и погазили законите в името на партийните и лични интереси. София, 11.04.2009. Декларацията е при мен, който иска може да... Много скоро идват избори. Много скоро идват избори и всичките тези мерзости ще излезат наяве. Това е толкова ясно. Това е страхотно нелепа история. Питайте ги по какъв начин сега контролират, защото след това ще се плаща на тия фирми. По какъв начин го контролират? Прекратихме договора, не освободиха работниците си, защото това всичкото е предварително подготвено. Нищо не може да ги спре. Разбира се, че са на много години, разбира се, че имат страхотен финансов ресурс, разбира се, че са готови с техните сценарии, учат ги по партийните школи. Ние сме нови, не знаем техните номера, но няма да се дадем. Няма да се дадем в никакъв случай. Не сме влезли в Общинския съвет, за да заприличаме на тях. В никакъв случай. Аз съм сигурен, че моите колеги застават категорично за тази позиция и няма да мръднем на сантиметър. Омръзна ми, не искам да продължавам да живея по този начин. И ако цяла България не проумее, че в София започва да се връща комунизма, който се разпростране в цялата